Време е за ядене. Умирам от глад. Ох, гадост! Какво е това? Хайде де, не се оплаквай. Но какво е това и къде е мама? Тази вечер майката ми остави да приготвя аз вечерят. Тя не се чувства добре. Но какво е това и как мирише? Какво е това? Това е пица. Аз просто използвах една стара семейна рецепта. Нека да видя. О, татко, липсва една страница. Ами... Не можах да намеря втората страница. Но не се притеснявай. Имам много опит с готвенето. Мама не мисли така. Чакай сега, чакай. Хайде да опитаме първо едно парче от пицата. Ето, нека да се поохлади първо малко. Ох, да. Това е нещо чудесно. Така ли? Защо направи такава физиономия? Добре де. Пицата е малко по-пикантна за мен. Това е всичко. Нека да я опитам, татко. О, татко! Сложил си прекалено много сол в нея. И освен това е изгоряла. И какво е това? Ами това е част от моята собствена рецепта. Добавих малко към рецептата и всъщност добавих малко тиква. О, не! Още една от твоите изненади. Тиквата не върви с пица. Добре, права си. Ама това ми беше под ръка. Какво ще правим сега? Какво ще кажеш за малко студени овесени ядки? Поне тях не можеш да ги объркаш. Ами не мога, всъщност, сигурна ли си? Не знам, не съвсем. Хайде тогава заедно. Може да поръчаме нещо. А може да ги направим заедно, да. Добре. Ама първо трябва да напазаруваме от моя. О, не, и продукти ли няма?